родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно крачиш? Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно, словещо, псета и вълци вият в полето, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата, зимата пее своята зла песен, вихрове гонят страни в полето, и студ, и мрак, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.